Продължаваме сега с български икономически теми, доколкото българските теми могат да бъдат разделени изобщо от контекста на европейските и световни икономически процеси. ЧЕС. Днес имаше заседание на специалната парламентарна комисия, която трябваше да бъде информирана за хода на арбитражното дело към Световната банка във Вашингтон, арбитражно дело на трите ЕРП-та срещу българската държава. Ние много подробно вчера говорихме в това студио с Ивайло Дерменджиев, доктор по право и член на Лондонския арбитражен съд. Какво става с тази история? Комисията ще извика включително и министър-председателя, за да каже какво е говорил с Гинка Върбакова и какво мисли за влизането на държавата в тази сделка. И както казах и отдебе, самото участие на държавата в сделката не е толкова ясно, колкото беше, да речем, в края на февруари, когато правителството много бързо мина през няколко, образно казано, физични състояния. От държавата не може да се меси, до държавата задължително трябва да се намеси и малко по-късно се върна на изходна позиция, че това е сделка между частни лица, така че държавата няма работа там. Между другото, това е позиция, която беше потвърдена и от Маро Шефчович. Така че, еврокомисара по енергийните въпроси. Така че по-скоро това изглежда по-реалистичната позиция, която аз напълно подкрепям, тъй като наистина става въпрос за частни компании, а пък ролята на регулатор вече идва на по-късен етап. Той има достатъчно инструменти, за да се меси в работата на тези дружества, тъй като става въпрос за 100% регулирана дейност и идеята и самото внушаване, че интереса на потребителите може да бъде гарантиран единствено и само ако държавата по някакъв начин се намеси в сделката, беше повече от абсурден. И за съжаление това е поредното доказателство, че политическата независимост на регулатора всъщност е една доста крехка мечта, която много бързо може да изчезне точно с такива коментари. Впрочем и заради това има три арбитражни дела в Световната банка. И скандалът с ЧЕС по някакъв особен начин освети този проблем. Защото в България поради една или друга основателни или неоснователни причини не се говори за тези арбитражни дела. А там минимум 1 милиард евро ще потънат. Защото точно за това, което казахте вие, че и шефа на ЧЕС в интервю пред Млада фронта казва, в България цената на тока е политически въпрос и затова на нас не ни се дава възможност да изпълним нашите инвестиционни намерения и плановете. Така, това е големия проблем. Това беше проблем и преди 2013 година, когато всъщност видяхме протестите, срещу които започнаха уж срещу цените на електроенергията и много бързо прераснаха в нещо друго, така че наистина може да се спекулира дали социалната чувствителност е толкова сериозна или просто беше използван умело самия момент. Но дори до тогава цената на електроенергията и като цяло енергийните услуги в страната се третираха доста така преференциално от гледна точка на потребителите, след това със сигурност. Така че наистина трябваше да си зададем този въпрос, всъщност каква беше първопричината за тези арбитражни дела, защо стигнахме въобще до там и може би в отговор на тези проблеми всъщност бяха приети законодателни промени през 2015 година. Беше избран нов състав на Комисията за енергийно и водно регулиране и започна така да се заражда тази крехка надежда. Обаче през 2016, ако не се лъжи, или дори 2017 е делото на ЧЕС срещу държавата. Значи тези промени не са ефикасни. Не удовлетворяват желанията на инвеститорите. Това е логиката. За да бъде допуснат такъв един иск в Световната банка, нали, не може да бъде изсмукан от пръстите. Всъщност говорим за проблеми, които са трупани години наред, така че между 2015 и 2016 трудно може да бъде намерено бързо решение за тях. Но, както казах, през 2015 се заражда тази крехка надежда, че може би този регулатор най-накрая ще получи тази политическа независимост, за която всички си бленуваме. Но много бързо стана ясно, че това няма да се случи. Поне не и в този състав, поне не и в близко бъдеще. Така че продължаваме да се борим за регулаторна независимост, колкото и абсурдно да изглежда това на този етап. Но всъщност това е един от сериозните проблеми. Бихте ли поели това предизвикателство да направите прогноза? Как ще се развие казусът ЧЕС? Веднъж тук с продажбата с чехите, втори път с арбитражното дело и трети път най-важното, регулаторната рамка, изобщо целият енергиен
възел, който е в тази история, така сериозно завързан. В интерес наистина, за това са три различни неща, които може и да имат допирни точки, но по-скоро косвени, отколкото, нали, редовно се чертае пряка връзка между тях. Значи, от една страна, арбитражното дело е за условно нанесени щети в минали периоди, които трябва да бъдат компенсирани по някакъв начин. Косвената връзка е, че тази компенсация всъщност става чрез регулаторната политика, което означава, че в следващите ценови и регулаторни периоди регулатора най-накрая би трябвало да е получил тази независимост, за да може да въведе тези решения в действие. Някъде между тези две неща всъщност е сделката за прехвърляне собствеността на ЧЕЗ, която означава изпълнение на досегашния бизнес план, изготвяне на нов бизнес план, който ще бъде одобрен, прият от регулатора и цяла инвестиционна програма за поддържане и развиване на мрежата и така нататък. И никой не говори за парите. Не, никой не говори за парите. Обикновено си говорим за цената на сделката, много ли е, малко ли е, но всъщност никой или поне малко хора повдигнаха въпроса, че всъщност това е една така първоначална цена. Тя е свързана с допълнителни плащания, допълнителни ангажименти. Най-малкото има кредити за обслужване, за рефинансиране, има задължителни... Какво ще стане според вас? Трудно е да се каже на този етап, но най-вероятно в някакъв момент ще имаме сделка. Въпрос е с кого и при какви условия, което реално не е отговор на вашия въпрос. Но... Депутат от БСП Красимир Янков в това студио казва, че задача на тази комисия е да... Той беше енигматичен. Задачата на комисията е да освети съдружниците на Гинка Върбакова. Явно, че тя има могъщи съдружници, що може да преговаря със Светия Синод и да наема имоти на Софийската патриаршия на ПП на София. Затова ви питам, какво според вас ще стане? Не знам, обикновено настроенията са, че когато някой се опитва да скрие нещо, създава парламентарна комисия, така че аз лично съм с ниски очаквания към резултатите от тази комисия, но рано или късно ще стане ясно всъщност, най-малкото, защото трябва да е ясен източника на финансиране, т.е. трябва да е ясна капиталовата структура, откъде идват парите и така нататък. Чи са именно, и така, именно да. За това беше необходима и проверка от ДАНС, дали произхода на парите всъщност е достатъчно ясен и съответно дали има... Те обаче днес отново казват нищо, пред комисията отново казаха, че нищо не могат да докладат по простата причина, че пари няма. И няма никакви транзакции, т.е. няма никакви следи в банковия свят. Ама това трябва да стане предварително. Тоест, след като се извърши сделката вече, нали... И всички вдигат рамене. Да, защото сделка няма, пари няма. Малко е странно, че ДАНС чака да се сключи сделка, обаче държавата беше с настроението, че едва ли не Комисията за енергийно и водно регулиране и Комисията за финансов надзор трябва да действат предварително, преди да има прехвърляне на акции и съответно преди да има прехвърляне на собственост, което е малко контраинтуитивно. Последен път. Какво очаквате? Всичко може да се очаква на този етап, което е тъжно заключение, защото такива сделки би трябвало да са доста праволинени. Имаме купувач, имаме продавач, имаме правила за сключване на сделката, имаме регулатори, които са отговорни за различните етапи от тези сделки, така че би трябвало всичко да е малко или много ясно, а до последен момент да не е известно всъщност кой е купувач. Ние след вече го знаем. От тук нататък би трябвало всичко да е... Номиналния, да. Но от тук нататък би трябвало всичко да е ясно. За съжаление, при нас всичко става някакси в една буря от информация, спекулация, страхове и така нататък, което създава повече проблеми, отколкото нещо друго. В стремежа си правителството всъщност да може би да защити потребителите, създаде повече проблеми, отколкото нещо друго. Май в тази буря единственото сигурно нещо, което ще стане, е да удари гръмът на арбитражното решение. Пак казвам, съда... това не е... Тези неща не са, не, не са свързани. Там парите са... Да, разбира се, няма пряка връзка, но искам да кажа, че в бурята може да удари този гръм на близо 1 милиард евро. Така е, може би. Не е изключено, но двете неща не са свързани. Тоест, прехвърлянето на собствеността няма общо с самите решения и с последствията. Бях ви поканил и да говорим за ДДС проблема, това, което от дружеството Боец разкриха по информация от НАП, но не исках да смесваме темите, затова живот и здраве след празниците каня Клаудио
Славян Стайков от Института за пазарна икономика, да говорим изобщо за данъчната политика на Европа, защото какво предстои? Уеднаквяване на данъчната основа, една голяма битка плюс IT гигантите. Като цяло в дебатите в Европейския съюз през последните години са в посока налагане на допълнителни данъци, уеднаквяване на данъчни законодателства и данъчни практики. И включително и в двата контекста вече се говори за налагане на допълнителни данъци върху IT компании. Всичко това може и да има своето така, обяснение на пръв поглед, но в крайна сметка трябва да е ясно какво се цели и какви са очакваните ефекти. Ако целта е една, а тя няма да бъде постигната с тези мерки, по-скоро трябва да се откажем и да търсим други варианти. Ако пък има непредвидени косвени отрицателни ефекти, те също трябва да се вземат предвид. А за съжаление, подхода в Европейския съюз обикновено не включва толкова задълбочен анализ. Гледа се малко по-агрегирано. И важното е парите да текат, за да се покриват дефицитите. Да. Ще говорим много подробно и с примери, за да разберат зрителите, които не са чак толкова специализирани в тази тема. След празниците, Калоян Стайков от Института за пазарна икономика.